Здравейте и благодаря, че дойдохте. Да. Представяме 8-ми клас. Проектът ни беше да сме правили нещо подобно миналата година. Тази година обаче разширихме ни планера и не случайно си спомняте, че те идваха при вас и ви питаха какво ядете, кога го ядете, какво не ядете. Нали помните го това нещо? Проектът им е да създадат цялостна УВКИТ кухня, т.е. базирана на вкусовете на всички, които учат в УВКИТ. И днешната демонстрация избрали са някакви ястия от тези, които би трябвало да репрезентират вашия вкус. Вие знаеш кажете дали сме успели да го направим. Т.е. те да го направите. Това друго е важно да кажем. Мисля, че това е всичко. Може би вие да кажете няколко думи. Имаха днес професионален готвач, който ви съветваше, когато правиха менюто, технологията на приготвяне и така нататък. Мисля, че се справиха страхотно, поне така изглежда. Надявам се и на вкус да е супер. Галя, да кажеш нещо? Сигурен съм, че искаш да кажеш нещо. Браво първо, браво, много добре се справи, много добре изглежда. Изключително важно е да уточним процеса на дегустиране, защото имам подозрение. Не се наяждаме. Сами разгледаш, няма. Не, Юри, не, алгоритъм. Откъде се движим? Не, да, виж онези вълци за теб. За това съм тук. Не, дей, да. За това започваме от този стрелок. Да, започваме от тук. Да, дайте някакво предложение, защото видимо няма за всички, а вие трябва да имате фидбек. Моля ви, само ще потестваме. Те, никой не си взимайте вие. Те ще ви слагат в чиниката. Просто кажете какво искате да пробвам. Разпитвайте какво е това, ако не знаете. А то само понеже какво се трябва да носи сахар на Яна. Това е по тези въпроси, които... Значи те проучиха какво харесва да ядете, за да направят ястия, които отговарят на нашия вкус. Това е на нашата училищна общност, желаните мани. Така, това репрезентира вкусовете. Би трябвало. Това е готина идея. Освен да дадем пример. Да, между другото няма да е лошо да кажем какво сме сготвили. Почваме от предястията. Това са момчетите, които готвиха предястията. Това си е грамогласен. Хайде, Иво, кажи. Хайде, Иво. Какво имаме тук? Това е филиран... Сирене бри. Да, сирене бри с филирани бадеми и сладко от боровинки. Панирано с филирани бадеми и сладко от боровинки. Тук какво имаме? Това е салата от тиквички и домати с моцарела и патлажан. Това е рататуй. И да, това е предиастия. Тук имаме групата, която готвиш основните ястия. Айде го уретиш. Айде, Виктор, ти го. Не, бе. Значи, имаме тук, както всички видите, ребърца. Мариновани и запечени по някакъв... Айде да, аз ти казвам, какво си готвила. Значи ние ги първо ги мариновахме, както казва Юри, после ги запекахме с фолио и после без фолио, докато придобият този вид. После това своли крелски ориз, макар че малко го модифицирахме. И това пастата с сос доматен и малко различни други зеленчуци за вкус. Като цяло това е основното бързо. И стигаме до десертите на... Къде е по? Значи тук имаме двете момичета плюс Бо. Който го няма. Добре. Имаме... Дайте бързо. Първо имаме ябълки штрудел, после тарта с плодове и шоколадов. Ами аз предлагам, значи всеки един от вас има право на едно ястие да опита, за да няма разочаровани. Съжалявам, много сме. И ще започнем от дамите. Все пак. Нали момчета нямате? Юле! Вълците! Ти си бабка, бе. Първо дамите. Първо дамите. Марта, поведи моята редица. Ела. Седми клас. Взимай си чиновата.